батела. Сега ще снимам цигарата и ще поставим на ловци за прасе. Трябва да бъде. Обаче тогава ни разрешаваха за нова година по един елен, ни биеха горските с наблюдател с снайпер, там то беше комунизма. И вървим сега ни, викам, дака на мене няма ми вярва и лапка. Ила викам тук, застани тук, броя викам сега. Броихме до 50 благородни елена. У нивата горе, у Баира. Не 50, 60, аз ги броих. Ама ни до 50 броих. 60. Съгласен съм. Аз до 50 съм ги броил. Викам, за да е точно, ти ще броиш и аз ще броя за себе си. Ти броиш за себе си, аз за себе си. Викам, колко приброиве? 50 каза и повече няма да броя, защото те мърдат. 50 благородни елена Да, през него. Да. През тебе, Обръща ми се след половин час на другия Баир. Сията още. И ще запраси. Обаче никой не Още гърми. 50. Никой не гърми. Може да не се вярва. Още 50 благородни елена. Благородни елена горе. А пак някъде е заид, отиваме с разрешение в горското да си убием и елен. За нова година викат на една ловна дружинка, един благороден елен. Снайперисти там заставаха. И сега заставаме, председателя вика тук посият тук, нали всичко и инструктаж, всичко нормално. Къде? Какаванна. И аз съм с него. Ма си 50 метра човек от човек. И еленти идват 7-8 елена кошути. И елени. Амчика. И ама отиват отгоре. Кажи, че е бил елен. Елен беше, ама има и кошута. Ама мъжки. Мъжки остайки. Мъжки остайки, кошутата да ударят. Ние сте с разрешение с бележка за нова. Ама имаме за нова година даваха на дружинка по една кошута да се ударим. И отиват кошутки отгоре му и до него как се падна на един от бойни, от другия му. Къде са двамата? Ние с Живко седим на досие. Можех да гърмя на 30 метра мина от мене. 30 метра. Нарочно прикладам, не гърмя, ама те отиват отгоре му. Кой да гърмя сега? Няма да прави такова. Там трябва да се отстреля и да се отстреля, не да се ранява да такова. Защото дава се една кошута. Чисти стрел. Знаеш какво направиха тези двамата амуджи? Аз амуджи на турски значи чичо. Знаеш какво направиха? Легнаха по очи. Къде пред него горе. И другия, кошутите ги прескочаха. И ние питаме, що ли гърмите на това? А там ударахме се после, нали? Удараха ни една кошута. 4-5? Вярваш ли, прескочаха го, легна по очи и ти мина отгоре му. И ни гърми. Ще ми вземат кай пушката, аз съм казал турчан, вие казвате българи. Те казала къде е? Не за той, защото е красиво животно и трябва да се стреля. Ние не говорим за благородния елен. Ние говорим за кошутата, която е с бележка разрешава. Чакай малко. Тя жената на благородния елен. Каза бъдзит горският с бинокъл наблюдава. Те ли вика? Как вика, аз съм спрах. Ама нямам 5 метра, бе. Бий ми сърни наряд. И аз беше саморя. Изнасяме ги лозница, бий ми сърни из района. Каза той комунистическо, де каза за всичко. Той са сърни наряд, бий ми. Ние носим ги на разсадника и ги изнасят у лозница. И по една страна оставаха на дружинката, както и да е. И не щеш ли един колега, Нурдин, като перна една лопатарка, Де казва, бе, майка? Де казва, бе? бя му отдум каза, не ордува Нурдин. Една лопатарка, един лопатарка. Къде е той, бе? Отидай, бе. От тук фащай пътя, викам директно у вас. И той си оттам, от лом поле, пушката на гърба и си отчел къщи. И сега ни лопатара, като го удирахме, като такова, то кой ще разбере? Разделяме месото, викам, дай да му занесем трофея родите на този майстора и главата. Мъж лопатарка, виж. Да, и аз ще викам. Тък или женска? Мъжки, бе. Айде, мъжки, чакай Да си спомня. Мъжка лопатарка. Отиваме, обаче ние изгрешихме, отиваме с джипа на път. И жена му свирим отвънка и викаме Нуридин и Злато Карпидони. Докато свирнахме, като панал пътя, лозята, гробища, болио, поезди, гората, избягал. Избягал. Жена му вика, тук е той на лов, каза, няма го. Къде е? Няма го. Той се оплашал, мисля, че горското учили да го арестуват. Нето утре ходи. И още го изтраха, ама добре, рогите стоят от тях. Иначе, при тези такива ситуации, удрили сте си такова. За патка може да я гръмнеш у гърдите, с швите са плъзгат, ти не можеш да удариш тази с патрони, гурголик, юргенки или патка или фазан.
Какво вика, той ме обраня сега. Как трябва да го ударя? Къде е Питела, на края на селото, на Бокуцки Питела, каснала оградата. Къде е кая Питела. Гръмни му ще видиш, каза се, видиш как се лъзгат по перата. Така не мога да го ударя да. И знаеш какво направи този скакаване? Дигна пушката, един отборил. Дигна пушката, дум, а сега старите го викат, иди взими Питела, казва. Отреба Питела на борта, разбираш? И отида и взимаем Питела на борта, и го. Изядай ми го, на жената и го платихме, какво да го правим. Отрепа и Питела от сила. Вашата регулярна ли само имахте идея? Давах ми и парите, как бе? Сега заплащането излъга. Да, давах ми. Аз ще си мисля, че има идея само да платите. Ти са обрат. Гръмна Питела е. На каква цена го хване? Един Пител за Дали сте го плащали, значи има Удобно някаква ще един логика. Пител за една бира минава. И викам, какви магарите прасета, заградихме ни. Застана ми се на посиите, броя мамито му да еба, да додат тези прасета, де отидаха тези прасета, гледам броя. Аз ще сложа Те чува броя до 8. 8 прасенца идват, на злати. ама знаеш какви прасенца? 25-30 килограма. Таман почерни. Нали магарите бяха? Няма ги големите. На реята бяха, аз ги знам, аз. Нямаше. Таман свърши. Райчо, Гърмяна, Раето, в случая Бяха гърза. Те големи. И стоя тъй степча. Стоя сега те, ама залепил съм се до едно дърво, ама един бая на клон беше тъй, бил майката там. А сега снимай, ай снимай. И стоя тъй, бре, мама им прасенца да ева, идват те сега, ама право отгоре ми идват. Аз ги приброих, до 8, броих 8 прасенца, идват и гледам отзад, викам, ма де отида тези големите да ева, мама, по гората ще избираш. В телевизията леп каза... Додаха Степчо при мене, ама при мене как сте на масата сега? Точка. Едно спрят тука. На 2 метра, бе. Едно на 2 метра пред мене. Ти си до дървото. Стани прав, стани тъй не се И вижда. колко и радка гората от Стани дървета. прав, покажи хубаво. Или всяко дърво. И стоя мамито му да еба един на колко под прак. Покажи пушката. Отворя широко устата. Дишам широко. Ай си мръднал, ай се избягали. И викам, ма няма да гърмя. Кой да ги гърмя? Те 30 кг и прасенца. А големите ги видяхме преди стои. Викам, те кучилай, не нищо тес. И се спряха прасенцата и стоят. Гледам едното, гледам мамите му да еба. Викам, сега той напред, неудобно ми. Пушката ми тъй нагоре, как да го гърмя? Гледам тук отляво има едно. Още не е Гърмен. Правя тъй с очите, ама устата широко, взе да ми побеляват устните от адреналин. Широко устата тъй дишам. Ай си мръднал! Те са и тук, на 3 метра, 2 метра, 1 метра. На бучета, не забравя. Тук по дървото има едно, тъй го сиди крака. Ако щеш, вярвай, както вари по душа лума, То за вадене. То е за вадене за селекция. и тъй сиди, има гледа мамите му да еба. И аз викам, сега той ще го заколя и ще отрепе още едно, ще гърмя вече аз. Викам, големи, да ударям на големи, дилки да големи. И каубойската, там на той гръмнах, скочи 1 метър нагоре. Викам, предпадна, тигам пушката, меря се, изчезна прасетата, няма ги, не можа да дублирам. Той първото падна ли поне? То падна, скочи 1 метър и половина нагоре, викам, той го перна, беше до едно дърво, викам, той сигурно. Той не е паднал, Падал него ли оттърси, бе? Ти знаеш колко прасета, бе? ако щеш, вярвай, прасето беше от сам дървото. Ще да заспи там. Те лъжат, те не знаят, аз съм сам. Прасето беше от сам дървото. Вече си видял той. Прасето беше от сам дървото. То скочи да го бил. Бремника ми и стабилизатора забити от дървото. Аз ти казвам. Минали през Ти него. си го гръмнал, ако паднал, Няма кръв, няма нищо. Отивам, прасето ми бягал. и си го търси. Изчоплях си бремника, сложа го от джоба, прибираме се на огъне. Ако ми бяха ударали едно малинко и едно голямо, нямаш да ми вярват, че са малинки прасенцата. Добре, че един удари едно от тези малинките и то най-голямото от малинките удари. Викам, голямо. Казах сега ти сега, тогава правим разбор. Правим разбор, един изстрел не им излиза. Кой гърмя събалям в 8 часа още преди да пуснем кучета? Викам, аз гръмнах един път. Здравко, пак си гръмнал някой лисица, някой чакал, пак разваляш. Не бе, на прасе гърмях бе. Къде е прасето? Аз като гръмна трябва да има прасе ли? Къде ви брендника? Показах им брендника от дървото. Викам, ми беше такова прасенци, гръмнах, беше от сам дървото, извадях си брендника от дървото, прасето скочи нагоре 2 метра и избягат, не можа да го умиря. Казае. Не вярват. Казвам ти, иното ми бутуша върха на бутуша с бутуша. Бутуша, ама те ме да го приема. Карай бутуша да Буда, изкарай това на ходило. А пак днеска Митко дет си смени и лечето. Дет казва, не, една да иде. Аз как съм излизал с риза без ръкави от гъстото, да му разкажа на него.
Свидетели има ли? Свидетели? Има! Кой? Живко беше там. Няма да... Злати беше там, Злати беше отпред. Той само ги чуваше прасетата като такова. Излязах, ризата ми нямаше ръкави. И лечето с патроните беше на мен, ризата ми нямаше ръкави. Айда изчупи джипа. Айда наорех е по-щупи джипа. Истина е... Да си срал да си бърсал газа с ръка. Мама е, да еба, 7 прасета ми даде. 7 прасета влязаха оплясаха. Влязаха оплясаха, видяй ги. И той по-пърга Златко и Гагов и там кои Стойчев заградиха ги. Идва Живко и ми казва, къде? Къде бе? Вика, Здравко, кучета каза Слави, слагай брикетка да отиваме каза да изкараме тези прасета от двамата. Викам, живее, ще найдат тези прасета тук вътре. Няма нищо отпред, нали има косия. Дай ще викаме отстрани, няма как да излязат. Прасета така и са вътре, опяска. Викам, ай ти си по-тежък от мене. Качи се горе към на високото, аз ще чакам. Той се качи на високото на пясъка. Но знаеш пясък как е да е? Горе на високото се качи, въдет браконьер. Изобщо ни лъжи сега, в момента казва истина. И аз го чакам. Живе, готов ли си? Готов съм. Тръгвай напред. Аз отидах 20 метра вътре огъсто и тръгвам аз напред към Златкови. Златко каза на 30 метра додаха пред мен. Чувам ги като съм протет такова. Обаче усетили отпред опасността да излизат напред мамите им да еба, свинска да еба. И по едно време варя аз тъй. Ама едни камъни ти казвам, едни трендафили. Бе, човек, ти разбираш ли? Какво значи гъсто? И съм се набутал, оставил очите и главата дето зад кръви. И сакатам слаката из коляното и дърпа пушката. Не мога да мина с пушката. И таман си дърпа пушката тъй. Нагоре пушката за целите. Дърпа ме като се обърнах и майката така буф отгоре ме мама ме. Да еба на жимета и ще умира. Мама ти да ебава, Зивко, дърпам пушката ти, къде ще гърмиш у него гъсто? Като гръмнеш, лами се обади. Ама Живко няма дела на се. От тук до вратичката бях отдолу. Толкова си можал да мини. Аз не можа да мръдна. Краката я виждам, не мога да... Ама той е минал от тук до вратичката. Аз не можа да мръдна от място си. Викам, Злати идват отгоре. Докато кажа Злати идват отгоре ти, ах, мама им да еба, връщат се обратно. Връщат се обратно прасетата, пак назад няма козия. Аба назад бе, Живко, назад бягай бе, Живко, бягай назад бе. Бягам аз май на зима, пушката бягам бе, Живко назад, защото косията отпред те се връщат обратно към помпен се връщат бе, разбираш ли? И отиват напред към гората, връщат се обратно към помпен. Вярно. Аба Живко назад бягай на пчели нагоре бе. Прасе ударяхте ли кажи? Ударяй бе. Ударяхме. Ударяй бе. Ударяхме, ми кажа. 7 прасета големи майна. И излизам, ама тя ризата ми беше без ръка и вече като излязах. Живко горе, Балталю гърмя, кой гърмя, активни, айде като се качи на джипа, настигна ги опоя, се гръмна. Вярно е. И горе на асфалта ги посрещна. Ма вярно е, бе. Как да не е вярно? Той, което го казва човека, аз предварително го казах, всичко е вярно. Свината се оплаши от мене. Свината се оплаши от мене. Само казва, събра прасетата и дава обратно.